Ли ще играем на ето тази игра. В нея трябва да събираме игли. Така, аз съм от оранжевия отбор. Нека да започвам да вземам храни, да... Ето сега, примерно това... Аз трябва да вземам оранжева храна. Ето та. Това е златно, не оранжево. Така че, може ми шарени. Но златните са с робъкси. Така. Аз винаги така. Това май е златно, мисля. Не е златно. И така. И това. Така. Ето това вече е златно. И една златна храна струва 9 робокса. Така, тук. И най-много можем 10 продукта да съберем. Така, моят отбор, аз съм сама в отбор. Така. Защо винаги натискам? Това е златно. Ето. Това. Тук. Това. Така. Поне има някой от моят отбор. Вече. Но аз ще загубя, защото... така... Просто... Да. Браво бе, 3 в отбор сме. Ама ние трябва и да я ядем бе, аз забравих. А не да я събираме. Аз като игра с познати приятели, смисъл, може би, предлагам да, значи първо събираме игра храната и на 30-та секунда почваме да ядем всичко. И така побеждаваме ние. Тук дам да се взема подаръка. Хора, ако сте играли тази игра, колко купи сте имали? Аз имам 110. Сега бързо да събираме, че ще закупим. Ето ние без това ще загубим, за посъбираме и аз не знам. Защото другите са по 130, аз просто влезнах по-късно в играта, но... после ще гледаме ние да победим. Хора, кой ви е любимият цвят? На мен е лилаво и синьо. На вас? Така, ако искате да играете с мен, в Roblox се пиша, сега ще ви покажа как. Чакайте само да се намеря. Това съм аз. Банана, долна черта и Йони. Петима, айди. Ох, аз искам да съм блю отбор. Защо никой няма от нашия отбор? Рън, хора, айде, събирайте. То буквално половината в тази игра са англичани. Мале, тук няма да съм, че и напитки трябва да взимаме. Така.
колко съм събрала. Добре, още 3. Така. Добре. Дано хората... Да, точно. Ма хора, защо не събирате на масата? Абе, ти се размърдай малко, мале, хора ще се самоубия. В смисъл, няма да се самоубия, ама обаче тук половината хора не събират, чакат на готово да им дадем храна и да я изпапат. Ама все пак сега, ние сме най-силният отбор и дано победим. Желайте ни късмет. По принцип аз имам робокси, но от когато дойде нов хакер, скина ми без робокси, защото може да ми откраднат акаунта. Примерно един път се фанах, че ще ми дадат 5 милиона робокси и си дадох паролата на акаунта. И ми го откраднаха и сега смениха паролата и не мога да си влезна в акаунта, който имах много робокси. Да не знам как се фанах. Просто... Добре, след тук и аз да ям. Хора, 110 сме. Трябва да... Пинк ще ни настигна. То не, хора. Не. Бързо, червени отбор са най-хубавите. Червени отбор са най-хубавите. Мисля, аз искам всички да победят, но обаче не искам да ни надминат. Иначе любимите ми цветове са синьо и лилаво, разбира се. На вас пишете в коментарите кой ви е любимият цвят. Така... Ето, давай. Не! О, пинк! Не настигайте, пинк. Пинк. Хора, ние ще победим. Нямахме храна. О, не, пинк ни настигват. Не, хора, давайте, хора, пожелайте ни късмет. Според вас, кой отбор ще спечели? Нашия или на пинк? Ето, не, моля ви, не, пинк, не. Не, защо? Не, пак ли пинк? Абе, други път аз съм за пинк. Но, все пак. Хора, гласувам за 5 човека и отивам в пинк отбора, че то пинк са най-хубавите. Сега ако се сменят отбора и аз остана сама в отбора розово. Бързо, пинк. Yes. Никога не бих гласувала за Black. Като Blackpink. Хайде. Ма хората ми взимат всичко. Сладолет. Със сигурност ще хапна сладолет, че навънка е 35 градуса.
Сега представете си, като нали, има време, като свърши времето, ние отбора да ни е направил 500 и да... Това ще е яко. Буквално ние сме на 140 и другите още даже и 100 не са направили. Но направихме 210. Хора. Ето ме и мен. Много съм смешна, брат. И добре, хора, това беше от мен. Чао!